Маймей, какво става? Батериите ми падна, не мога да се обадя. Закъснявам за среща ви. Ей, мен, давай да по-свежо и ще смислиш нещо. Йо, имам среща в офиса на Ангела. Моля, предай ми, че закъснявам. Иванов закъснява за срещата на Ангела. Иванов закъснява за срещата. Джо, Маймей, бъди свидярка. Морени, вахва крипач. Опити види запознават с ранното раждане при ромите, което се превърнало в обичай. Желано бебе ли беше или случайно стана? Не, желано бебе беше. Като си на 14, какво друго да си пошлаш, ако не е бебе? На училище ходиш ли? Да. Да. Седмицата и грипата. На това му се казва ходене на училище профилактично. Профилактичното ходене на училище се е превърнало в навик. Ходиш ли на училище? Да. Всеки ден. Да, понякога. Сакът да не се научат да четат и пишат. Понякога или всеки ден? Понякога. То тяхната не е лесна, маленко храсте, не знам. Деца ли да гледат, на училище да водят шеговорните, зрители да свалят от стълбовете. Кокеме! Да раждат по-рано и да ходят заедно на училище. Това викам аз. Майката седми клас, детето първи. До това Първо да, Това искаш да станеш като голям. Докторка. Защо докторка? Да, не това дали. Тук родителите ги бият докторките, ти искаш докторка да станеш. Тя ще е циганка, няма да я бия. Сигурно ще я понабият евентуално, като разберат, че е ходила на училище понякога. Стига с това училище, Керо. Училището не се яде. Живот детски дава в момента са само на 35. За детски за едно дете. Но в смисъл те не стигат, тя 35 лева не стигат за нас, защото първо на него ли да купувам за училище или на нас, наместо да ги увеличават, те ще ги спрат. Повече деца ще раждаш, не искаш ли още? Еми нормално с едно дете. Така де, да си роди още 35 лева на месец, това да има за всички. Да купи на всички циганки спирали. Колко са много? Поне той разполага с пари, Бойко Борисов, да изкупи на всички циганки спирали. Да не забременят. Ако премиерът раздаде по една спирала на всеки ром, дали няма на женския пазар да се появи нова промоция? 3 спирали, второ употреба за лекче. По-дръзки мерки трябват. Ако има възможност да им слага по една армия сигнализация, като ги пипа мъж, да почва да пищат. Те голи апартаменти с аларми отварят, да на една жена ли алармата ще ги спре. И после господин полицай, рязко ми разбиха алармата и мина. 3 съвета ги здраве.